Оставам всеки да си мери приказките и то е за негова сметка. What he said, that's a... Когато е казал такова нещо, ако го е казал сумисъл или непремислено, пак е за негова сметка. Защото когато дойде до Европейския съюз и ние също трябва да дадем нашето съгласие, ще спомним за тези неща. Така че съветвам всички да бъдат по-обрани.